Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Пътната безопасност е приоритет за правителството. Ако тя липсва в много от случаите, това е свързано с корупционни модели. Изводът е от срещата на пътни експерти в Министерския съвет, а темата кой е виновен за това, че пътищата са в ужасно състояние, по думите на премиера Петков, ще коментираме по-късно в предаването. В студиото са юристът Лидия Даскалова. Тя е с втора специалност и политология. Добре дошла отново в Пресечна точка. Добре заварени. Асен Генов ще бъде тази седмица в Пресечна точка. Добре дошъл и на Асен Генов. Един от първите влогъри в България, създател на подкаста Контракоментар. Благодаря за поканата. И при нас е телевизионният продуцент Виктор Димчев. Добре дошъл отново и на него. Един от най-популярните коментатори в социалните мрежи с така предизвикваща с полярни коментари. Да видим как ще бъде в Пресечна точка. Започваме с първата тема. Евакуацията на моряците от кораба Царевна, която е успешна, днес се прибраха в България. 14 български моряци и един гражданин на Украина, възпитаник на българското военноморско училище, бяха евакуирани от пристанището на Мариупол. Петима от моряците останаха на борда на кораба по собствено желание, включително капитанът. Да чуем първите реакции и ще коментираме след това. Искам да благодаря на господин Марков и на ситуационния център и въобще на България, че успя да наизвиде от там. И на руската страна, лично от мен. Казаха, че са ви оказали пълно съдействие. Да, оказаха ни пълно съдействие. Това е, което искам да кажа за сега. Разбрах, че поне така казаха и съпруги ваши, че всъщност просто ви е омръзнало да стоите вече и да чакате на този кораб и сте слезли сами да потърсите съдействие от военните. Така ли всъщност се случи евакуацията? Да. Така се случи. Взехме нещата в своя ръце в един момент. Трябваше да направим крачката. Това е. Бяхме изключително тежко и не е приятно да стрелят отпред и отзад. Военните действия се водяха долу горе на района на нашия параход и се отнесахме всичко там. Значи имало и щети по кораба. Щети има, да. Моля? Бяха се и кадри за щетите по... Да, някои от момчета снимаха там, които бяха по-смили. И това е, има щети, може би над 10 попадения има на парахода. Сега никой не може да ги прибори, то пък колко осколка, колко нещо е, това дето фарчи из въздуха, всичко се е натрупало там. Това е положението. На летището във Варна премиерът Кирил Петков посрещна моряците и обясни, че сега фокусът на техните усилия на правителството е спасяване на моряците от кораба Рожен, който се намира на пристанището в Черноморска. И така, пръв по темата с коментар ще бъде Асен Генов. Сега и премиерът Петков и външната министърка бяха на посрещането. Те бяха категорични, че са направили всичко възможно в пълна координация по един или от двата сценария за спасяване на българските моряци. И факт, по-голямата част от тях са тук вече. Аз се замислям каква е тази тайна операция по спасяването на, по моя преценка, похитени от руската страна и сепаратистите в Донецката народна република български граждани, при условие, че за нея се говори от седмици. Това е първо. Второ, когато обсъждаме този казус, моряците бяха доста пестеливи и ние на практика не разбрахме от техните обяснения какво точно се е случило. Но ако си припомним нещата в хронология, Азовско море, Керченския пролив бяха блокирани от руската страна. Тоест, изтеглянето на българския кораб, на кораба плаващ под чужд флаг, но с български моряци, на практика е невъзможно без съдействие на руската страна. Мариупол, в течение на времето, обсадата на Мариупол все повече се засилва и да говорим за това те да бъдат изведени, българските нашите сънародници да бъдат изведени през де-факто фронтовата линия, също е, меко казано, нелепо. Усилието не си струва дори времето да го обсъдим. Сега, да, някой ще каже, имаше няколко хуманитарни коридора. Това е факт. И тогава идва следващия въпрос. Защо те не са се възползвали? Кой ме е попречил, ако някой им е пречил? Но цялостно, според мен, разговора за моряците, нашите съграждани на кораба Царевна, който плава под Малтийски, ако не греша флаг, трябва да се води именно в
тази плоскост, на тази плоскост. Какво се случва в региона? Мариупол е обсаден. Обсаден е от руския военен агресор. Войната, която Русия започна срещу Украина. Азовско море е блокирано от руския черноморски флот. Керченския пролив е блокиран. Дали има мини или няма мини, това е нещо, което е недоказано и непотвърдено на този етап, тъй като в условията на война, разбира се, фактите се проверяват много трудно. И остава ясно, според мен, и много трудно опровержимо разбирането, че наистина става дума за наши сънародници, които там са похитени де-факто. И всъщност, ако можем да говорим за някакъв публичен ефект, за някаква пиар акция, да го кажем така, това е изцяло в услуга на руската пропаганда. Ето, ние ги помогнахме, ние ги спасихме, ние ги освободихме. Но първият въпрос е, който трябва да бъде задаван и към руски журналисти, и към руски военни, които коментират това нещо, и към официалните представители на Москва, госпожа Захарова, Лавров, който да било, или говорителя на Путин, Песков, какво правите в Украина? Русия няма никакво основание да води тази агресивна война в Украина и да извършва де-факто военни престъпления, геноцид, до степен украинският президент Володимир Зеленски да иска държавата, Руската федерация, да бъде обявена за държава спонсор на тероризъм. Нещо, с което аз ще съгласа напълно. Буча е доказателство за това. Добре. Лидия Даскалова, за какво ни говори, да, и хронологично, как следим операцията? За щастие, по-голямата част от екипажа вече са в България. Но какви изводи можем да направим за това как се държим ние като страна? На мен ми е трудно да направя изводи всъщност каква е съвършената истина от цялата тази история с моряците, тъй като ние успяхме да проследим няколко позиции. От една страна съм съгласна с това, което каза Асен, че моряците бяха доста пестеливи. От друга страна имаше една такава медийна неяснота, всъщност кой помага на тези моряци, дали българската държава им е помогнала или не. По техни думи, българската държава е оказала пълно съдействие, докато в някои сайтове се появи информация, че всъщност ние сме абдикирали от тяхната съдба и изцяло с помощта на руска така подкрепа, те са успели да се приберат вкъщи. Честно казано, аз бих искала да изчакам, за да видя обективно каква е истината и в крайна сметка да чуем и самите моряци, тъй като в интервютата на техните съпруги, част от тях споделиха, че България не е взела напълно адекватни мерки и по някакъв начин не е положила достатъчно гриж за това те да се завърнат. Така че аз не бих искала да дискутирам този въпрос поради проста причина, че аз самата не знам пълната истина. За мен едно е важно и това е, че те вече са на наша територия, че те вече са тук. Имах възможността днеска да гледам кадри от слизането им в самолета и наистина беше трогателно. Просто те почти всички от тях прегърнаха своите близки, разплакаха се и това отново ме накара да се замисля за отвратителната картина на войната. Аз бях сигурна, че като засегнем тази тема, неизбежно ще стигнем и до коментирането на самата война, но просто като видях тази гледка и се замислих отново за нещо, което съм чела от любимия ми Ремарк. В един от своите романи накрая той казва: винаги съм си мислил, че всички хора по принцип са против войната, но се оказва, че има и такива, които са за нея, особено тези, които не трябва да участват. Така че искрено се надявам цялото това безумие да спре скоро и да не се налага просто да ставаме свидетели на подобни гледки. Влезе ли съдбата на българските моряци там в вътрешно-политическата битка? То е ясно, че влезе, но като че ли различните тълкования дават повод на една или друга страна да ги използва в... Това странно действие, което самите моряци обясняват като свой доброволен акт, при който те са слезнали на брега и нещо се разбрали с руското командване, което обсажда Мариупол. Закарало ги по някакъв начин до Сочи, което се намира в подножието на Северен Кавказ, руска територия, и оттам се наложи български правителство на самолет да отиде и да ги вземе. Означава несъмнено, че нашия премиер и кабинет по някакъв начин са се разбрали с Москва, с Путин за тази сделка. Такива сделки, между другото, правят и украинците за размяна на пленници. Путин се е съгласил да освободи част от нашите пленници, които държи на един от нашите кораби в украински окупирани води. И това със сигурност има някаква връзка с това, че България вече месеци
и половина отказва по всякакъв начин да предостави военна помощ на Украина. Украина, в която живеят няколко стотни хиляди български съграждани наши, с украински паспорти, но с българско етническо самосъзнание, които имат нужда реално да бъдат защитени. Съвсем скоро руските войски ще започнат своя поход към териториите, плътно населени с български граждани на територията на Одеска област. И очаквам, че това, тогава ние ще се сблъскаме с много по-сериозен беженски проблем. И тогава, вероятно, отново ще бъде формиран един безсмислен щаб, каквито се формират в Министерски съвет напоследък постоянно. Такъв безсмислен щаб видяхме при предишната корабна криза с пожара в Юнийско море, когато щаба не направи абсолютно нищо. И накрая се оказа, че всъщност дори може би е пречил. По този начин ми се струва, че българското правителство влиза в една неясна сделка с руското правителство и всъщност една от двете държави в Европейския съюз, които проявяват топло отношение към режима на Владимир Путин. Другата е Унгария. За съжаление, онези хора, които се опитват да реформират България, сякаш я връщат в едно русло, от което ние сякаш бяхме избягали. В случая не е ли по-важно да бъдат спасени българските граждани? И самия премиер каза, че е поддържал комуникационни канали с двете страни в конфликта. Самия факт, че това не се е случило в продължение на 50 дни, ние чухме въобще, че този проблем съществува миналата и по-миналата седмица, означава, че се действа отново, се върви след събитията и след като тези моряци са видяли и са преживели нападение на кораба си, той има десетки пробойни, най-накрая правителството изведнъж се сетило, че в един кризисен момент може да направи нещо по въпроса и отишло и се е разбрал с руското правителство. Към Сенгенов, топло отношение ли виждате на българското правителство към руската страна? Българската позиция... Или ако изходим от този повод, както казва Виктор Димчев. Аз ще се опитам да разширя малко нещата. Българската позиция, струва ми се, е доста по... е много по-неясна. За съжаление, българската външна дипломация по отношение на войната в Украина ни поставя в ситуация, в която ние не сме нито със своите, нито с чуждите. По силата на това, че България е член на НАТО и на Европейския съюз, руската страна обяви България за недружествена, неприятелска страна. Тоест, ние в руската военна доктрина сме врагове. Не бива да се заблуждаваме в това нещо. И в този смисъл, в момента, когато целият, аз ще използвам силната дума, цивилизован свят, целият свободен и демократичен свят се обединява около безспорния факт, че в Украина Русия извършва военни престъпления и след незаконната анексия на Крим продължава де-факто незаконната инвазия и военни действия на територията на свободна и суверенна Украина, ние не сме достатъчно солидарни с тази част от света. С този свят, към който принадлежим. Европейския съюз и съюзниците ни от НАТО. Това първо. Второ, ние не сме, и това вече може да се види в рускоязични, не руски, рускоязични медии, вече към България в коментарите, не на читателите и ползвателите на тези медии, а в самите коментари и анонси на медиите, към България се отнасят с насмешка. Тоест, ние губим своите приятелски отношения и с Украина, защото вземаме позиция, която е неясна. И тако и вако. Хем да сме в Европе... Другаря Живков, ако трябва да го цитираме, да се снишим, да отмине бурята, пък нали, като мине бурята, тогава ще видим на къде духа вятъра. Нито пък сме достатъчно с Русия, защото няма как да сме с Русия. Исторически България от Русия е видяла много малко добро. Повечето неща, които сме видяли като добро, веднага тук някой ще каже, освободителната война и така нататък, всъщност са странични продукти от руския геополитически интерес на Балканите. Руската империя, Съветската империя и Путиновата империя имат интереси на Балканите по принцип и ние по някакъв начин понякога получаваме и малко бонус от цялата тази работа. Та ние не сме и с Русия. И по този начин, това ми е последното изречение, България се поставя в ситуацията на предател буквално, заради своята неясна, несигурна и колеблива външна политика. И след тази война, която неизменно ще свърши, и аз съм по-скоро на мнение, че тя ще свърши в полза на Украина по един и друг начин, ние ще бъдем презирани и от нашите бивши все още съюзници и партньори в Европейския съюз. Ще бъдем недолюбвани от Украина, защото сме предали много по-братска за нас страна по чисто исторически причини, историци могат да коментират това. И ще бъдем презирани и от руснаците, защото никой не обича предателите.
Две новини от преди малко, които са по темата. Москва прави реципрочен жест и гони 10 наши дипломати. Обявява ги за персона на нон-грата в посолството ни. И областният управител реши да върне на столичния общински съвет решението за преименуването на една алея и една градинка, които трябваше да бъдат преименувани с решение на столичния общински съвет, както и да не се издига знамето на Украина на столична община. Това не е ли потвърждение, като че ли за това... За сигналите, които даваме и в едната и в другата посока в един конфликт, който... Нормално е да даваме сигнали в едната и другата посока, тъй като вътрешно политически страната ни в момента доста буксува, което, разбира се, дава и различни отражения. Единственото, с което не съм съгласна, е, че България няма ясна позиция. Имайте ясен, това казва. Да, трябва да има ясна позиция. Само за това не съм съгласна, тъй като в крайна сметка Народното събрание излезе с резолюция, която всички политически сили подкрепиха. Да, една част от резолюцията не беше подкрепена от БСП, но по принцип цялото Народно събрание излезе с резолюция, която единодушно казваше, че България смята случващото се в Украина за война и осъди всъщност агресията на Русия. Така че ние имаме нашата ориентация. Въпросът е, че да, бихме могли да втвърдим позицията, но това е не толкова липса на характера, въпрос на вътрешно-политически на вътрешно-политически конфликт, тъй като една от партиите в тази коалиция всъщност казва, че ако България изпрати всъщност военна помощ, от тук нататък следва разнобой. Така че не мисля, че България толкова няма позиция, просто има и много други фактори, които и пречат тя да бъде по-твърда от другите страни в Европа. Едно изречение може да и това е преход и към следващата ни тема. Това е същата тази партия, за която тя говори, от която от чиито членове чухме репликата: ако не гласуваме Пеевски, пада кабинета. Сега е същото. Ако помогнем на Украина, пада кабинета. Ето ви, присъствието на тази партия във властта за мен е необясним феномен на българската политическа сцена. Говорим за Българската социалистическа партия, разбира се. И едно изречение от Виктор Димчев. Трябва ли ни твърда и ясна позиция? Трябва ни ясна позиция, трябва ни доста по-твърда позиция от тази, която имаме. Аз не съм съгласен с това, че Народното събрание е направило нещо. Народното събрание си изми ръцете, оставяйки един братски народ да погребва своите синове и дъщери, опозорени от един позорен нашественик, който в момента шества из територията на Украина. Скоро може да дойде и в България. Спада подкрепата за партиите от управляващата коалиция. Това ще коментираме след рекламите. Слушате и гледате Пресечна точка, втората ни тема. Отлив на подкрепа за партиите от управляващата коалиция. Консолидация сред привържениците на ГЕРБ. Мобилизация на радикален вод. Това показва национално представително проучване на Alpha Research, проведено между 8 и 14 април тази година сред 1037 пълнолетни граждани от цялата страна, чрез пряко стандартизирано интервю с таблети. Публикувано е на сайта на агенцията и се реализира със собствени средства. Да видим кратки анализи на политическата ситуация от тази сутрин по нова за сходно изследване пък на Гала под уикенда и продължаваме с нашите коментатори. Фалшивия консенсус, както се развива една групова динамика, мисля, че вече свърши. И от тук следва борба и бягство. Такава фаза вече влиза правителството. Това, което се случва в момента, е, че малките партньори се опитват да скачат на главата на големия. Това се случва. Това сме го виждали и по времето на Борисов. Само, че тогава помните, Борисов някакси прехвърляше проблемите от голямата глава на малките. И те го отнасяха, следствие на което те потъваха, Борисов оставаше. Тук малките, знаеки тази опасност, и Има такъв народ, и БСП, и Демократична България, се опитват да изядат големия. Вижте, преди да се вгледаме в разломите в коалицията, според мен е хубаво да дръпнем малко плана назад и да видим по-голямата картинка, големите разломи в българското общество, защото те обясняват това, което се случва. Първият голям разлом – изток-запад. От едната страна хората, които искат да живеят по един демократичен, европейски, културен, цивилизационен начин, от другата страна – путинистите. Другата сериозна разделителна линия е между хората, които искат да живеят в една справедлива държава с върховенство на закона и хората, които участват или толерират корупцията. 46% от пълнолетните българи имат песимистични очаквания към шансовете на това правителство да овладее текущите кризи. Това е още един от резултатите от националното представително проучване на Alpha Research, проведено между 8 и 14 април сред 1037 пълнолетни граждани от цялата страна, чрез пряко стандартизирано интервю с таблети. То е публикувано и на сайта на агенцията и се реализира със собствени средства.
как ще коментираме тази голяма динамика? Съвсем доскоро правителството имаше значително по-голямо одобрение, отколкото неодобрение. Пръв ще бъде Виктор Димчев. Две изследвания са сходни данни в рамките на два дни. Спад в подкрепа към управляващата коалиция. Този спад е съвсем обясним по две причини. Първо, българите по традиция гледат с недоверие на този, който държи властта и я упражнява. Но втория факт е по-важен. Това управление само за няколко седмици успя да бие рекордите на Пламен Орешарски и на Жан Виденов по грешни стъпки, по неща, които прави така, че на хората не им харесва. И не просто действията, които извършва, са недостатъчни, но и лицата, които се поставят начело на различни държавни институции, са много често неподходящи. Примера с Мартин Карбовски или с господин Каримански или с някои от многобройните полуназначения, които се случиха през последните няколко седмици, накараха симпатизантите на различните партии да започнат да ерозират своето доверие към този Франкенщайн, който ни управлява в момента. И ако темата с Украйна не можа да щупи коалицията, вероятно тази игра за тези важни постове, които са изключително важни и от гледна точка на това, кой ще управлява ресурсите на страната ни, може би са на път да почупят тази коалиция. То това предстои в интерес на истината, да бъде гледано в Народното събрание именно решението за военна помощ за Украйна. И тук може и да дойдем... Може оттам да излезе този великденски заек, който ще разруши тази странна коалиция, но е факт, че само за една година едни хора, които изглеждаха единни през 2020 година в своите искания, диаметрално няколко пъти промениха своите предпочитания и ние може би отиваме към нови предсрочни избори, тъй като обстановката е предизборна и страната се раждат нови партии, съществуващите партии укрепват своите симпатизанти с многобройни срещи. Това го правят и от опозицията, и от управляващите. А тепърва на коне се качват няколко нови формации, които в рамките на месец-два ще видим като нови политически играчи. Може би ще сме свидетели още до края на годината на още една размяна на водещата позиционна партия, такава каквато беше Има такъв народ миналата година по това време, а сега в момента продължаваме промяната. Грешките обаче, които се натрупаха най-вече от управляващата партия, съм склонен да съглася с господин Първан Симеонов, че всъщност малките партии тук натискат този голям слаб партньор, който е ПП, и по някакъв начин тази партия, вече формирана, всъщност ще стане онзи монстър за българите, каквито бяха предишните управляващи. И българите ще кажат, ето тези ни крадат и тези ни вземат парите. От Продължаваме промяната, които направиха своя партия вече, те до сега нямаха, бяха категорични, както и другите субекти в управляващата коалиция, че върви коалицията. Когато от много места чуваш, че всичко е наред, всичко наред ли е? Всичко наред ли изглежда в управлението? От ваша гледна точка. Предишната част от разговора ни завърши с това, че в управлението има един голям парадокс. И това е присъствието на Българската социалистическа партия. Изведнъж тази партия, от наследник на 45 години терористичен режим, от поддръжник на един друг терористичен режим, режима на Путин в Москва, се превръща в един удобен и приемлив, в името на някакъв неясно какъв компромис, партньор на едни политически среди, които определят себе си като демократични, като прозападни, като проевропейски. С целия скрит скептицизъм на БСП и към Европейския съюз, и към НАТО. Събираше ги една дума, тя беше артикулирана в общественото пространство, изчегъртване, нали? Това ги събираше. Или пък съдебна реформа. Ама те не се справят с изчегъртването. Да. Нали, сега какво ще се окаже? Че не прокуратурата е виновна, а съда ли е виновен, който, поправете ме, ако грешено, прие ареста на Борисов за незаконен. Да. Имаше едно такова решение. Тоест, кого сега трябва да изчегъртваме последно? Нали? Гешев ли трябва да изчегъртваме? Съдята, който е издал това решение? Нали? Когато структурираш властта, идеята за управлението върху опита да продадеш нещо популярно, и тогава нещата наистина придобиват такива комични измерения и самите те, членовете на тази коалиция, казват, коалицията е сложна. Аз не бих казал, че е сложна, тя е безпринципна. Това е истината. А по отношение на това, което споменахте за гласуването в парламента, дали ще се гласува или не, още един мит трябва да бъде разбит и с помощта на средства за масова информация, с помощта на медиите. Толкова страни вече оказват военна помощ с тежка военна техника на Украйна.
България може да помогне с, разбира се, с, примерно с патрони за калашниците и с други неща, които са свързани с българския военно-промишлен комплекс и заводите у нас, които произвеждат военна техника. Но тези страни, които вече помагат на Украйна, те въвлечени ли са във войната? Страха, нали, ние ще бъдем въвлечени във войната и заявките за неутралитет всъщност означават едно и също нещо. Ние трябва да продължим да поддържаме позицията на Москва. А позицията на Москва е ясна. Аз съм склонен да приема почти без така резервно думите на президента Зеленски. Става дума за спонсориран от държавата тероризъм. Става дума за геноцид. Уводна статия в Рива Новости, заглавена какво трябва да направим с Украйна, казва: украинският народ, който поддържа тази власт, е косвен виновник. Трябва да се върви към деукраинизация. Добре. Към унищожаване на идеята за украинската нация, което де-факто е това, което Хитлер правеше колко години, 70-80 години преди време, с друг един етнос и с друга една народност. Ясна ли е тази разделителна линия и към Лидия, която каза и Петко Георгиев, като че ли изток-запад почва да се разделя българското общество и то в политически план и в интересите си? Това видно ли от тези социологически изследвания, като гледаме в момента? Ами, съгласна съм с това, което беше казано. Ясна е линията. Относно изследванията, за мен тези резултати не са изненадващи, но това не ми пречи да се натъжавам доста, като ги видя. Всъщност, аз, ако си спомняте, бях един от така песимистите за трайността на това правителство при първото ми участие при вас. И за съжаление, аз очаквах да има такава вътрешна конфронтация. Очаквах конфликти, просто не ги очаквах толкова кратко. И честно да ви кажа, аз наистина не мога да разбера в момента какъв интерес имат коалиционните партньори да се карат, защото нито един от тях, както заедно, така и по-отделно, те не печелят от това. Защо не печелят? Поради две причини. Първо, защото по този начин те връщат на политическата сцена предишното управление, което всъщност те с такава заявка дойдоха, че те ще бъдат антипод на това управление. На второ място, защото те самите в случай на явяване на нови избори ще загубят доста от електоралната си подкрепа. И за мен е абсолютно необяснимо това боричкане в момента и точно в тази политическа обстановка. В случая, естествено, вина носят до голяма степен има такъв народ, които като че ли са най-проблемният фактор в сега управляващата коалиция. Да, най-гласният. Най-гласният фактор, а те са всъщност тези, които пък най-много са изгубили електорална подкрепа. А те най-губят в интересни. И наистина, аз честно казано не си го обяснявам, но това, което се надявам, е нашата политическа управляваща класа да се вразуми и по някакъв начин да намерят вътрешен диалог, защото очевидно връзката първо между тях се къса и започва да допускат едни грешки, които обществото естествено, че забелязва. И благодарение на това, в момента има един възход на такива популистски тенденции, които са абсолютно пагубни сега за България. Защото това е нещо, което всъщност българина, нали, доста често се случва да избира. Впрочем, това не е проблем само за България. Това го има и в други държави, така популистските тенденции. Но е време българина да спре да се доверява на такива обещания. И те много лесно могат да бъдат разпознавани. Не знам колко време трябва да мине, колко партии трябва да се изредят. То не бяха България без цензура, Воля, не знам си още какво. Те всички обещаваха едно и също и накрая резултатът е никакъв. И в момента наблюдаваме също се случва с Възраждане. Значи шаблона на популизма, той просто е един. Винаги сме ние срещу елита, винаги сме ние сме от страната на народа, ще се борим срещу корумпирания елит, до момента в който същите тези хора не станат част от този. И тогава всъщност се вижда тяхното истинско лице. Наистина се надявам ние да съзрем като общество и да спрем да даваме този абсолютно незаслужен кредит на доверие на популистските партии, защото той просто е похабен, той просто е загубен. БСП е прехода към тези радикални позиции, особено по разделението Изток-Запад. Колкото повече се заиграва проевропейската и прозападната политическа част, тази част от политическия спектър с БСП, толкова повече на практика подхранва своите опоненти, защото тогава гласа на още по-радикалните от БСП, примерно като партията на Костадин Костадинов, известен със своя псевдоним, свързан с руската валута, толкова повече тяхната позиция се засилва. Когато нямаш ясна европейска позиция, когато нямаш ясна прозападна, продемократична, тази, която е за свободата, за демокрацията като ценност на система, толкова повече другите набират и избояват. Така ми се струва, че стоят нещата. Да, това го вижда и социологията. Да видим как ще се променят нагласите.
Третата ни тема. Как бившият и настоящият премиер броят дупки по пътищата и кой е виновен след рекламите? Вие сте с пресечна точка. Третата ни тема. Премиерът и пътни експерти се събраха в Министерския съвет, за да обсъдят мерките за безопасност на движение по пътищата. По време на откритата част от срещата, Кирил Петков повдигна и въпроса за парите на строителните фирми. Ето неговата оценка за състоянието на пътищата. Резултатите са ужасяващи. Пътищата са ни в ужасно състояние. За съжаление, това не е от последните един месец и два месеца, както се опитват някои да казват по новините, а от последните 5 години. Петков коментира изказването на екс-премиерът Борисов, който преди дни каза, че е преброил над 3000 дупки, докато пътувал от София към Добрич. Как са били построени тези магистрали, за да имаме 3000 дупки за 100 дни? Или тези дупки не са били оправени през цялото време, или толкова зле са били направени пътищата, че за 100 дни може да имаме 3000 дупки. В същото време пътните фирми остават в готовност за национален протест в сряда заради дължимите суми за извършени ремонти. Има ли значение кой е виновен, че на един пътен участък има 3000 дупки? Първа ще бъде Лидия Даскалова. Има ли значение кой е виновен? Или просто пъти трябва да бъде оправен? Имам чувство, че темата с дупките по пътищата в България е абсолютно неизчерпаема тема. Поздравление на господин Борисов, че е прибрил дупките. Щеше да е още по-добре, ако, разбира се, тези магистрали бяха така ремонтирани, че да не се появяват повече. Но това е толкова вече така дъвкана тема през във времето. Включително сега от думите на господин Петков не чух нищо ново. Въпросът е този проблем да бъде решен веднъж и завинаги. И единственото, което да остане, не шофьорите да мислят за това дали няма да щупят автомобила си на пътищата, а в крайна сметка да съобразяват своето поведение на пътната обстановка, защото това е най-важното. Това е което ние като шофьори можем да направим. Иначе относно темата, наскоро със семейството ми бяхме в Египет на екскурзия и ще ви споделя един интересен факт. Оказва се, че трите пирамиди в Гиза са построени за по-кратък период, отколкото се ремонтира автомагистрала Хемус. Така че това е нещо, което наистина ми направи впечатление. Се надявам да спрем да се славим с такива рекорди и този въпрос да бъде решен веднъж за винаги генерално. А що се касае до изплащането на парите, единственото, което бих могла да кажа, е, че всъщност самите работници нямат никаква вина нито за процедурите по възлагане, нито за това как и какво се е случвало на политическо ниво. Това са хора, които са престирали някаква работа и очакват своето възнаграждение. Така че аз мисля, че там неизбежно ще се стигне до плащане на тяхното възнаграждение. Противното просто не смятам, че би бил адекватен изход. Но този въпрос, пак казвам, трябва да бъде решен генерално за в бъдеще. И това е още един от препъникаваните пред коалицията и сплащането именно на тези дължими суми. Асен Геров. Ами, вижте, то наистина ситуацията с път, дупките по българските пътища, тя вече е толкова, даже не е и смешна, тя е тривиална вече, абсолютно. Аз, откакто се помня като шофьор, карам доста, може би към 30-летия отиват, ако не и повече, дупките винаги са били основна тема, като говорим за българските пътища. Сега Борисов пребрил дупки. Ами, чудесно, ама аз бих му припомнил на него и на госпожа Фандъкова, кмета на София, няколко други комични ремонта, комични факта. Орлов мост, колко пъти се ремонтира в София? Оказва се, че асфалтът е бил по-тънък. Па не знам какво. Пажегата, като дойде, тежките автобуси криват и го правят, нали, като онази буря потопила Крайслера Москва. Граф Игнатиев в София. Ремонт на ремонта на ремонта. То бяха спорове за тези ограничители, трамваите, пешеходната зона. В смисъл, едно от символните неща на 12 години ГЕРБ във властта и малко повече от 12 във властта в София са именно проблемите с пътната инфраструктура и споровете около корупцията или не. И в този смисъл, колкото и да звучи пристрастно, може би, но премиера Петков има основания да припомни на Борисов факта, че тези дупки не са се появили за 100 дни или за 120 дни. Те са си там. Тоест, проблемите с злоупотребите за пари, с пари по отношение на, ако щете, еврофондове, инфраструктура, изграждане и така нататък, те са наследени наистина. До степен в момента да имаме комична ситуация, в която
примерно, пак тук хора, които следят повече българската тема, могат да го коментират, но регионалният министър заедно с фирмите и строителите на пътно-строителните фирми е, има, как го кажа, той е част от изправляващото, нали, от правителството, да? А протестира, образно казано, срещу действие на правителството. Това са абсурди. Не може нали, на такова ниво хората да нямат идея как се управляват нещата. И това не е казано към регионалния министър, а говорим за тази част от Министерски съвет, която е свързана с контрол на финансовите потоци. Абсурдно е това. Да, наследено е, но да. Какво правим? Добре, Виктор Димчев. Българската пътна мрежа, вероятно, не е най-добрата в Европа. Само, че на мен мисля, че забравяме, че преди 15-20 години тя на практика не съществуваше. Пътищата, оставени от социалистическия режим, който ни управляваше до 89-та година, през 90-те години се превърнаха в една ювка. Предполагам, че нещо подобно ще се случи, ако четвъртата коалиция управлява 8 или 10 години, тъй като те, идвайки на власт, казаха, че това не е техен приоритет, че въобще пътищата не ги интересуват, че там се изливат едни пари за един асфалт, който никому не е нужен. Да, обаче това не е така. На практика, възможността да продаваш своята стока, да пътуваш, да опознаеш България, да отидеш някъде другаде, да минеш транзитно през България и да останеш повече време, защото ти е харесало, е пряко свързано с това да има въобще някакви пътища. Думата пътна маркировка преди 15-20 години не означаваше нищо в България. В момента имаме лоша пътна маркировка, но е по-добре да имаш лоша, отколкото да нямаш никаква, струва ми се. Много от пътищата в малките места бяха оправени и към по-различни по-второкласни и третокласни пътища, които са по-малко употребявани. А дупките по големите пътища се случват не само по вина на управлението, било то сегашното или предишното, а и по вина на шофьорите, които особено с тежкотоварни камиони претоварват своите превозни средства и похабяват тези пътища. Още повече голяма част от нашата пътна мрежа е изграждана още от времето на Възраждането и почти не е променена като завои и характеристики. На мен ми е чудно само как след няколко месеца управление правителството стигна до проблемите на пътищата, заради които изгони предишното правителство, и то с абсурдната идея да почнем отново да наказваме шофьорите, при това този път с доста по-драстични глоби и карайки с 40 км по-висока скорост, човек да трябва да губи книжката си. Вероятно скоро следващата промяна ще бъде, ако караш с 50 км нагоре, да отидеш в затвора за една година или нещо подобно. Струва ми се, че този вид репресивни мерки трябва да се заменят с някакъв по-различен вид отношение между държавата, пътните строители и ползвателите на пътна мрежа. Сега, без да съм защитник на правителството, но в началото, в първите им дни, самия министър Караджов, давайки интервюта, показваше на една карта какви са плановете и каква е идеята, как да се случи нещата с построяването на нови участъци и ремонти, но дойдоха високите цени на тока, енергията, войната на Русия в Украина и за може, пътищата, може какво окажа, ще остане? Може да се окаже, че сега с проблема с Украина, която затваря един след друг своите заводи за желязо, а тя е основен вносител на желязо, може да се окаже, че няма да можем да построим или ще ги построим на баснословна цена тези магистрали. И някой ден Хемус може да стигне и възрастта на строеж на Нотр-Дам-дю-Пари. Така че... Да, Хемус гони рекорди. Да. Вижте, то, нали, това, което преди малко се опитах да кажа, точно това. Не трябва правителството да саботира един от своите министри, който очевидно върши работа. Да, инхаус поръчките очевидно така леко понамирисват и очевидно така имат всички признаци на една порочна практика. Но в крайна сметка, ако те са в рамките на закона, а това може да определи съда, значи трябва да променим процедурата. Ако това не ни харесва, но е законно, значи трябва да го проверим. Променим, а не да следваме логиката на един политик, който какво беше казал там, че каквото щом е законно, имаше там една заигравка с морално и неморално. Да. В този смисъл, просто трябва да променим условията, при които се случват тези неща, но отново да се говори и да се изваждат пътищата като основен политически аргумент ми се струва политически несъстоятелно. Държавата се управлява не от Агенция пътна инфраструктура, а от Министерски съвет, изпълнителна власт и законодателна власт. Да. И да, и докато текат спорове и какви процедури да бъдат променени, министър Караджов, ще го цитирам, казва, не мога и една дупка да се пълни в момента. Няма. Вързат му ръцете, да. Аз ви благодаря. Интересни коментари. Гледайте ни утре, след новините в 16.